Здравейте, приятели от YouTube. Днес ще ви покажа как да си сложите subscribe бутона. Ако не знаете за какво става дума, сега ще ви покажа. Идете тук. Това ви е subscribe бутона и като натиснете на него, сабскрайбвате за ченела. В смисъл, ако някой дето има акаунт и го натисне, ще се сабскрайбва директно за вас. Сега ще ви покажа как става това. Значи отивате сега и тук горе на иконката и отивате в Creator Studio. Отивате в Video Manager. Отивате в Channel. След това е тук на Branding, където пише. Цъкате го това. И чакай само да го ремовна. Цъкате това. И си избирате файл, който да ви е за иконка. Цъкате Save. И ето това ви е иконката. Пак цъкате Save. И ако искате да почва през къстъм време, си го правите. Тук, ако искате да почва в края на видеото, цъкате на End of Video. Ако искате да е по цялото видео, цъкате Entire Video. Аз искам да ми Entire Video, за да могат да се сабскрайбват когато искат. Update. Окей. Ви е готово. Готова ви е цялата работа. Ето го бутона. Това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал и чао!